учителите и директори за чужбина, колко време чакаха за снимки с мен? И колко хора благодариха за направеното от правителство? Нали бяхте там и снимахте? Като отговори, пуснете това. Защото от техните въстания, ето и тая археология била под земята, не само 45 години назад, а и в страни са ни върнали. Така че, при този икономически растеж, при този подем, който има в държавата да говориш такива неща, не и мотива, но пожелавам и в тази жега да се приберат живи и здрави от там, защото са доста възрастни хората там и да ги измъчват в жегата. Но внимателно да карат също, защото са натоварени магистралите, българите се движат непрекъснато. Това мога да им кажа. Не виждате града къв е бил, къв става, ако щете и тук. Завод до завода. Иска изпъди инвеститорите или какво? И нали бяха преди няколко години? Носеха мандатата. С Орешарски и всички останали. Нали ги знаем какво са? Така че опозицията е това, нека си говори.